Здравейте хора, днеска ще играем Fortnite Battle Royale. Падаме тук, Недялков. Този в къщата е за мен по принцип, ти си го знаеш. Да, хора, тук не знам дали знаете, има 4 митик честа гарантирани, но понякога не се спалват. Гледам как има два гарантирани. Това е вярно. Лошо, нямам оръжие. Аре, трябва да ги кажеш и четирите, да ги вземе, да вземеш два от тези. Пич към тебе идват митик чест хора, да знаеш. Какво се падна? Нищо. Още нямам оръжие. Има човек. Ясно бе. Да. То е ясно, братле, аз какво да направя? Казах ти, че не трябваше да качваме тук, много е близко. Да нямаш нищо от митик честа. Нико. Кажи. А тук нямаш нищо от митик честа. Не съм го отворил аз, бе, потак. Вау. Ще се върна за картата ти, сори. Да, но Бога не ми харесва добра. Ти базикаш ли се? Не. Имах 5 помпи, те ми си едната. Съм събрал. Аре, отивайте се във волта. И добре се. Брат, тук ми свърши ефекта. И какво нямаме шанс да давам толкова. Брат, може и да мога да ги убия. Ако ми взема се на попълно приема, някак минималистически се шанс. Много милион. Щай го на 50. Не си. Колко е това дърво? На 50 са и двете. И също 50. За да не ги щупа, да не си издам позицията, бе. Брат, нямам нищо добро. Тия пичове къде изчезнаха? Ето ги. Вот по-голям волтът е един вид пичи. Аз да отида към лавиш. Дали да се пробвам? Не, дей. Бе, хора. Дали си капва? Блек помпи. Естествено. Боксваме се. Ето. Не да се бокса, когато ребутвате хора. Това е само загуба на материал. Брат, ти ме чакаха, усети го. Давай, брат. Виж такива бягай.
Къде са? Тръгнаха ли си? Николя. Гледай го. Минит. Пак ще се опитам. Добре. Добре. Айде. Браво. Това и вътре имаш някакви неща. Ей ти минита. Мерси. Ела тия се във волта налавиш. Много ли ще има или по-различно? Айде, ела. Можем да ги убием. Няма шанс. Има само една базука. О, да. Не взели балистик шилда? Спрей, някъде е там. Пичовете са пред нас. Много ръпно. За кола. Моля, пича до нас ли беше? Не. Снайпер. Моля? Трябва да има съвсети. Не. Нямам патрони за нищо. Ако имам супта. Качвам се горе. До тебе. Уау. Да, уау. Мога да го насера. Пичо, мога да го насера. Добре. Не, картата ти е в сум. Да. Снимам. Ау. Пък да го видят. Бъгна ме. Не, брат, няма да ми се качиш в колата. Пича ми се качи в колата. И някакъв си тръгвам. Как се качи в колата, бе, братле? Тук да го по-важното. Да, едва се знаех, че няма шанс. Аз не избягах. Пича, не знам. Пича, аз ти дадох дори и шилд, как умря? Ти
Или поне... Но можеш да избягаш, видя, аз избягах. Обаче има малък проблем. Дръжте нямах по-първо. Дръжте от ръка. Добре, поне единия го убих почти, братле. В смисъл. Да би му париса шилд, докато той пие шилд. Добре, може... Следващия път, когато катаме или в класи, или в Ридзи, едно от тези двете места. Окей. Къде ти е ребулта? Аз съм по-скоро за класи. Имам много по-хубав лут. И много повече лут. Добре, аз съм в зона. Мъркни ми ван. Монк. Ама да е в зона. Той е в зона. И бавните ли бързо ти ще вземеш? Бавно. Добре. Добре, Митко, нека го направим по този начин. Сега ти играш, ще ти следвам. Става ли? А така. Виж колко Не, бай. да видим дали ще си получим. Няма никой спокол. Щом да се направим тук, що няма хора. Брат, трябва да си купам медкит. Добре. Не се Знаеш как ще работи? Това е материал. Добре, човек, ще скуши материала. Така, да не губиш нищо. Има хора с медальони, буквално ги виждам на мапа. О, умрях двама хора с медальони. Аз още те ребултвам, братле. Сега има един на помпан, дето си с 3 медальона. Трима на помпани, дето с 3 медальона. Защо имат 3 георги. Ще се лута някак. Ама ще запомпам. Няма никакъв луд в машината, имаш само медкит. Няма това логика. Тук е... Хора! Кракна много тежко. Да, и аз ще го кракна, братле. Ти пак ли умря, бе? Ти бягаш винаги. Защо? От моята помпа. Защо? Бягаш. Пич! Аз тук ще да репутнах. Ти винаги бягаш. Как ти вери човек? Това не е уред. Брат, аз бях на едно буквално, какво искаш, нито съм се хилвал. Не си бил на едно. Пича мога на сера. Аз мисля, че те са го оцелили. Но много хубаво. Не го довършвай, стреляй другите. Как го пропускаш? Вернувам си ти буквално. Митко, Мълчи. как го пропускаш? Едно място седи. Само си пусня това да го пуснеш. Добре, това... Май не трябваше да се случва, хора. Ма нищо. Не, бе. Дай реди, братле. Сори. 3%. Още след малко ставам Diamond 3, 2. Аз нямам хубав скоп дори, брат. Имаше 2 яра. Да. Ти пак не остави. Аз пак те оставих, пича ме усрана, брат. Пича ме остави на едно. Не, тук е едно, виждам ти, че оттавеше на 80. Без малко. И тия щяха да дойдат и да ни унищожат. Имаше коли там и мотори. Един мотор, ама все пак. Не то да го бяхме да го убили и да избягаме от другите. Виждате, че ти ме оставяш. Щом видиш хора, ти бягаш. Напомняш ми на един друг мой приятел, който много ме дразни с това. Падаме в Ruined Ruins. Не. Айде бе, там има хубав лоуд. И какво друго се научим? Смърт. Да, позна. Класата е много хора и много... Пич. Там на игра на Diamond 1 съм правил по 3 кила. Да, точно. Не в рулите, в класи. И класи е към края на мапа. Пич, по-добре да паднем в руин, да вземем хубав лут.
Просто преди да вземе хубав лут, познай какво ще стане. Не вярно. Ако паднеш точно на волта... Не, ако паднеш на друго място, освен на волта, в Ruin Reefs има много други хубави места. Ако паднеш на друго място, може да вземеш и нещо хубаво, братле. Особено сега в Руин ще е много пълно. Не вярно. Глас е перфектно. Айде, гласи, чак там! Какво чак там? Аре да паднем, моля те. Една игра. Една игра да паднем и тук, моля те, братле. Една игра, моля те. Там имаш по-голям Моля шанс да те. умреш. Добре, моля те. Моля те. Колко игри имаме? 7. Добре. Аре. В руинки или в фенсинг? Искаш ли в руинки после да дадем за фенсинг? Никакъв шанс за това. Всъщност да, може, всъщност да. Или ако искаш, мога да паднем и тук долу. Никакъв шанс за това. Всъщност, както ти казах, отиват твърде много хора към Руит. Падаме тук, къде ти марка. Отиват към Руит, тъй че... Не беше добре да казваме към Руит. Параме тук, лупаме тук и тръгваме. Синеяр. SMG. Аз мисля, че е мое. Взимай го, бе. Дай ми патроните. Ето, имам 60, ама ето. Ела да се хилнем. Ела. О, давам това зеленото, открих си синьо. Какво? Бърз SMG. Аз имам към Кея да отида там при Лемш, пада да бързо идва точно ми. Чакай, бе, братле. Не сме лутнали. Точно за това отиваме към Кея да лутнем по-хубаво. Аз ще правя дрифтове с мотора тук. Идвам. И вдигам прах. Движи ми прахоляка. Тьомо. После ще вземе Дара. Да отидем към Дара, Какво стана? Няма си идея. Някой може би ти мекна базука, понеже базуката има топлина на Тук има хора. Попа ми гумата, докато бях в небето, това е вече. О, пица. Не гледам това питата. Къде си, бе? Къде гуми? Ти биеш ли се, бе? Не, бягам от хората. И аз съм дет. Разбрах. Аз съм ти отиваме на там. Пичовете добри ли са? Не, само гумата с снайпер в небето. Отивам да взема Дара. Дара се я взели. Опа. Точно там идваха. Той идва към тебе, да знаеш. Ма, брат ли, нямам помпа. Да. Нормално. Брат ли, нямам помпа. Няма материали. Мъртъв съм, брат. Не, брат. Това ще беше добре да сме в класи. Фак. Аз като ти кажа, знам какво правя. Дай редия, брат. Хора, бе, не знам какво направих. Изгубих 7%, 6%. Загубих 8%. Ако имах помпа... Казах ти да не ходим натам. Аз казах да отираме към класи, ами ти каза, айде да отираме тук, де. Айде. Ма трябваше да луднем и директно да ходим към фенсинг. Аз ти казах, че ще има смърт. И то много тежка смърт. Сега това е друг въпрос. Не е друг въпрос, сега като ме където аз кажа. Айде да се редуваме, искаш ли? Искаш ли да се редуваме? Или в класи, или в рици. Защото където кажеш, когато кажеш къде кацаме, вижда, че не се получава добре, защото ти искаш да кацаме към пълни места. Бих кацнал в Ридзи. Аз бих кацал в класи. В класи има по-хубаво. Не е вярно, в Ридзи има и Волт и друг Волт. И какво е това? Братле, по-добре. В Ридзи има над 20 честа. Вкус ни дава много хубав лот. И е супер място за убиване. Има малко къщи и места за криене. Това е доста добре. Ти пич в Ридзи е най-добре, защото има 2 волта, от които имаш гарантирано едно епикоръже. Гарантирано. Кое? Да, и ти винаги взимаш и двете. По-скоро. Не, айде, кой волт си избира? Тоест Митик Чест или другия?
Очевидно класи. Очевидно клази. Добре, дай да видим. Къде е Ридзи Ривиера? Класи, къде е? Да, по-добре да Класи. решиме, докато бием. Аз ще падна в Ридзи, ти падни в класи. Няма да стане. Всъщност да, параметрите. В класи ще бъде твърде пълно сега. Казах Точно ти. на където на мапа. Пич, нямах материали, иначе тия можех да ги направя. Не можеш. Ти без това не ползваш материали. Пич, не видя ли, че почнах да билда, ама... Материалите ми свършиха, имах 2 билда. Ползвам си да билиш с 2 билда. Вау. И пак ми свършиха материалите, брат. Искаш ли, де факто... Не, искаш ли да паднем на... Ей таз. Всъщност да, там е добро място в Ридзи. Кой вълци избираш? Този с митик честа или другия? Това ми се честа. Добре. Значи аз по принцип директно си падам там, така че. Искаш ли да падем на планината да вземем някакъв лут? Не. Хайде от мен да мине. Брат, тук понякога има митик честове. Нали знаеш, че навсякъде по мапа може да има митик честа? Само ти казвам, падат 3 дулта с нас. Не. И двете места с нас ще бъде някакво пълно. Аз съм навлезен в кошията, взимам митик оръжие и почвам на пачка. Има някакъв с дефалт гладера, който е... Отида в къщичката, която ще взема. Аз съм дет. Казах ли ти? Чакай, какво ти казах аз? Абе, аз не знам. Аз имам журикени. Ако и зелена помпичка. Синя помпичка. Брат, някой така яко ще го изкемпи. Да знаеш, че с нас паднаха 2 или 3 дулта. Вече едно, убих едно. Ела да си вземеш митко оръжие. Чакай само нещо, Димитър. Къде има? Мамо, Салатата. Момент, салатата, краставичка, лук, маруля и кухня. Митко оставаш ли тук Красна всичко. оръжие, знаеш. Вече имаме 2 кила, да знаеш. Това ми ти го оръжие, откъде го намери? Абе, убих някакъв човек и с клънжерките и той е готов. Значи пиче има лега ти късмета. Да, не, брат, но аз взех нинджабрата от... Не, ще имам българа. Не, взели не... Влизам във волта. От волта. Да. Добре. Отиваме към другия Ти ли волт. бил на тия рампи? Ти ли бил на тия рампи? Не. Чуваме много долу. Нямам клънжерки. Имам такъв райфъл. Имам хубав райфъл и търче. Не ми трябва да ми запомня, иначе нищо няма. Имам 20. Взели са сейфа, взели са сейфа. Та кола някъде. Босът е мъртъв, да знаеш. Ела горе, ела тука. Чакай, те са точно тук. Тия са до мене. Влязаха в къщата. Не, влязаха в... Не, видя ги. Къде са? Не са до тебе, само това ще ти кажа. До мене са по-скоро. И ми бяха клънджери, естествено. Това се случи. Аз те казвам, много да си бия по шорта. Ей, ти няма го нокнах го. Браво, бе, Мите, браво! И взел люпчик. За него е песен.
той ще ме пребие. И двамата го знаем, нали? О, дай много ми умрал на такъв. Да, ще се помня, като пие. Да, първи, като се проме. Ще ми и домашни, няма да се прибавя. Вземи тук после ела да си вземеш лута. Никой няма. Недялков после... Какъв лут имаш, бе? Човек, интереси го едно. Този, който убих, беше Diamond 3, между другото. Бро, какво мога спамим? С търче. Да, но ще е по-добра идея да дойдеш пред това реколт. Никога! Как ти знаеш, как да отидем там да ти взема лут? Моля те да не си падне в лобен. Не знам. Даже не знам дали и тук да те ребутна. О, да, тук има хора. Вземи ботка. Взета ли е? Добре, няма хора, значи там е взета още. Ай, просто ребутай смело. И да вземем, че нямаме шанс. Пича го нокнах с... искаш ли митика? Или куките? Недялков? Недялков? Митик. Взимай го вътре, има бърз SMG, ако искаш. Взема. Имам случай, бързо ми хубавер. О, имам помпичка. Да си направиш по-хубаво от тебе. Каква ти е помпата? Зелена. Не. Не ти направих по-хубаво от тебе, ама пък ще направиш доста добър от за няколко секунди. Ето ти е Big Shield. Мерси. Зип плане, чувам зип. И аз го чувам този зип. Да, и аз го чух този зиплайн. Знаеш ли? Много хубав зиплайн беше. Да видим, той е малко нечестен. Има добър импича, знаеш ли? Да се биеме до смърт. Не, ела, избягай, на едно съм. Идете ви до 70. Добре, ела и тук ще ги скемпим. Те ще дадат се от мене. Що? Ти си... Ма ги издадох. Те малко. Ще ги изненадам. Добре, да. Ама ако не прилетя... Един е нок. Те къде се бият? При тебе ли? Да. Си е помпа, добре. Си е по-хубав спанеш тейлър, добре. Патрони, материали. Всичко е точно. А другия къде е? Не знам, видя го е там. Обаче другия е по-добър, да знаеш. Ето го, долу е. Идва. Марк. Чум го. 75 крак. 27-54 крак. 54 крак е. Още минус 27 и нещо там. Къде е Марк? Уби го. Той е последила на помпичка и си не яр. Мите, направиш си много добър лук. Имаш ли някакъв Big Shield? Ми е много за Big Shield, да направиш ли? Добре, имаш ли Big Shield? Аз имам 4 кила, бе, брат, това е малко. Имаш ли Big Shield? Нямам. Нямам никакви хилове. Трябва да намерим вендинг.
залата ми набих аз и малко демидж, което е мега добро. Ама пич, аз на единия му набих 180 или нещо такова. Да, иначе браво тебе за което браво не за това. Хора, тук има тежък бой, да знаете. Какво ти чак там кога? Брат, има нещо наречено zipline, братле. О, да, вярно. Мале, брат, виждам около 10 бокса. Що имаме 5 кила и хубави лутове, имаме и двамата точни. Има ли някакъв шанс за бонус игра са? Чакай. Това човек Трябва да се направя материали. Не, няма да ги ставам на по 50. Тук си ги както трябва. Там има нещо лилаво. Ако е помпа, не ми е нужна. Повярвай ми, вече си имам такава. Добре, нафармих си материали и... Базука. Аз също не имам нужда. О, прав си, че има 10 бокса. Има и хора. Лендери от 3, минито от 3. Да, бати, има, братле. Недялков бяга и добри са. Имат бот. Аз съм по-добър обаче. Имат ботка. Може да влезеш в къщата да ме резнеш. Влез, ако искаш. Елай тук да ме резнеш, ако искаш. Няма да стане, защото го убих този. Гудката много да ме убие, докато е мъртва. Сега ще мога да те резна. Резки, бързо. Брат, ти е баба. Всъщност не се. Няма ти да медкит. Дел. Казах ти да ме резнеш. Без това ще стане. То ме кемпише на снайп. Тъй, че... Да, заради лута. Заради лута, имах 6 кила. И заради киловете, бати. Имах изцяло ми 4 победи за Diamond 2. Дигнал съм 20%. Да бе, брат, как ни уби този пич, бе? Той е долу на лавиш. Няма нито един, който да е бил Diamond 3. Всички са били Diamond 1. И един Silver 1 и един Gold 4. Ето ми излага, само Майкъл Ро. Аз не се базикам, наистина имаш един, който беше Diamond. Имаше Diamond, да. 3! Ама не е бил Diamond 3. Ама аз го убих него. Браво за което? Това е имботчето с търата. Браво за тебе. Пича взел помпата на лавиш. Да, вероятно. И пича, братле, няма шанс. Момче, какво да направи? Това е малко тъпо, че умряхме. Но нищо. Карай, може и по-добре, брат. Ако беше бил едно... Добре, че не влязох обаче. Добре, че намерих. Добре, че той използваше шилд. Бах ти за билието, това беше. Ама ако беше влязъл в къщата да ме резнеш, пиче нямаше да те убие. И щеш да имаш време да ме резнеш. Имаше мечове човек. Той може просто да дойде и да не спами. Двамата бяхме на... Аз също бях на малко, тъй че... Аз имах 3 меткита. Не буквам. Нямам смисъл дори. Да, пич ти не би сочна мазна хетка. Сочна мазна, като мазна. Бра, аз... Пича, знаеш какво ми направи? Пича? За да ще посираме. Това е на победи. Няма точки. Победи ни трябват. 4. Нямаме шансове. И веднага, братле, пича вика, нямаме никакъв шанс. А ти още ли снимаш? Да. Би трябвало още една игра да снимам. Да. Все пак да имам в лобито сме, нямаме шансове. Никакви. Имаме Unreal човек в лобито. А къде знаеш, че е Unreal? Ей, този пич снима в YouTube. Ей, този, да. Къде знаеш? Защото му гледам канала. Да. На много хора им гледаш канала, когато имаме турнири. То някакси случайно и гледаш на точно хората, които се параме. Ама аз му гледам по принцип канала. Не, Unreal. Къде падаме?
Той има толкова класи. Има толкова много възможности. Хора, които имат същия скин. Това е малко доста надалече класи. Ще стигнеш, май. Май. Нали, аз ще стигна. Добре, аз паднах по същото време. Ти се спамиш глайдер, нали? Не става. Аз мога да стигна лесно. Да взема ли, да падна ли на нашия Господ? Паднеш ти само си умрял. И вадо време, нали? Да. Брат на 700. Този път обаче играта ни в Риджи не се получи. Казахте, че е добре да сме или в Риджи, или в класи. Ти обаче няма да стигнеш. Напротив, ще стигна аз. Няма. Някой вече се бият, а ние още не сме кацнали. Аз ще Абе, стигна. да, няма да стигна. Аз ще взема тук бодката. Не взимай митците. О, това е добра идея. Не ги взимай. Аз нямам с какво да ги купа, имам 300 голд. Те струват 300 голд. Охо. Митко, само ако си ги взел. Може и да се изкуша. Митко, ако си ги взел, леко казвам ти. Изкуших се. Не, стига не съм ги взел. Базиках се, стига. Епик снайпер от нормален чест. Какво? Епик снайпер от нормален чест. Искаш ли ти запука да взема митиците? Митко, ако ги таковаш левкам, точно при някакви други печаги, да вземат този снайпер. Ама то има хора при тебе ли? Не, няма хора при мене. Еми ако леснеш, брат, аз ще дойда, ще взема снайпера. Казах ти, вземеш ли го, съм лепнал. О, не, без искам го оставих за минита. Така, взех си това. Брат, тук има много честове, бе. И виж какво ми се падна от нормален чест. Браво. Заменям го за лилав снайпер с твоя любим скоп. Кой? Стрелнището. Не. Добре, няма да го получиш. Аз имам златна помпа. Видно. Ти не ли бе не харесваш спамерската? И хубав е яр. Зелен. И митици имам тука. Само ако си взел ми казвам, че ще лепна. Които няма. Които няма да взема. Така става. И оставям ти 2 парчета пица. Аз съм напушил. Да ги вземеш от ния място. Аз също имам място пред митка, като си намеря някаква помпа. Брат, сори, ама трябва да ги вземеш. Сори, няма да ги взема. Някой тук ще взе волта, Какъв волт? Кой или волт? Кой минава точно тук сега? В клас има волт. Не волта, бе! Влака има волт. Така кажи, бе, брат. Дяготата. Дяготата са били. Окей. И си имам ботка. Лилав снайпер. Аре, вземи нещо от тук, бе, братле. Взех помпа. Това стига ли? Митци. Ела, вземи поне една пица. Добре, ще си остана за метките. Аз имам 3 метките, така че спокойно. Пропускам ти да вземеш си неяр. Точно тук на този стадион беше. Докато си отворил чест тук. Аз знам, че съм го пропуснал, защото на мен ми се падна по-хубав яр с по-хубав скоп. Памет си зелен. Не, имам син в момента в мен. Я го покажи тогава. Ето. Не го искам. Имам си неяр. Ето. Имам си неяр. Чета. Имам митци. Така че тук е хубаво място за лупване. Аз като ти кажа нещо, значи е вярно. Добре, хора, сега на къде отиваме сега? Аз не съм си лутнал хубаво. Имам зелена помпа. Хора, сега мислим да отидем някъде и да отиваме за някой металан да вземем. Не мислиме това. Да, бе. Само ти го мислиш, двамата са сигурни.
Добре, хора, би трябвало, къде сме ние, в гласи, да има Фреклес. Ти ли си с кола? Не съм аз. А мотор? Не съм. Аз съм с митици. Брат, тук има някой, чул го. О, да, виждам го. О, да, я забиждам. Митко, имам... О, би го, споко. Вътре, и тут ме резга. Митко, тук всичко е за мене, да знаеш, аз съм го убивал. Бог ме резга. Той пичи няма снайпер, какво искаш? Меткито. Ма, пицата е по-добра. Добре, те на хора. Пицата е по-добра. Да, пицата, която хило 5 хил. И ти дава 30 шилд. И какво от това? Аз имам и 4 парчета с пица и 3 меткита. Аз съм. Пич, аз в инвентара си имам една помпа и... Да, отивам по. Аз в инвентара си имам една помпа и един AR. Всичко друго са ми хилове и такива неща. В инвентара ми имам синеяр, един снайпер и зелена помпа. И тук оставям, че... Кое да взема? 3 шилд флопера или 4 пица слайса? 4 пица слайса. Тук има ниндзяката, да знаеш. Не ги искам. Добре. Имам си по-хубавите. Айде към Реклес. И ако ще трябва по-хубави да питам купите ли? Да. Ама ако бяха мечовете, няма да аз така да предполагам. Да. В Реклес, тия в Реклес са във Волта. И това ли са или от Волта? Пич във Волта са, не ги ли виждаш? Не ги виждам. Как ги виждам във Волта? Защото ми излиза това на мапа. Нали, знаеш, че това може да ти излезе, когато се доближиш. Може да са във Волта, може и да не са. Пич във Волта са 100% ти казвам. Те тук ще го взеха. Ето ги. Във Волта бил, да. Тук ще излязах. Може да отида... Не, изчакай, има друг човек. Ама аз да чакам, но ти да си ходиш там, така ли да разбирам? Чух го, Митко, идвам при тебе. Благодаря, че ме бахна отново. Да помня, че това е една игра, толкова тежко умряхме заради това. Мисля, че ще се наложи да бягаме. Мислиш ли? Чувам... Може да ми се бие с тях. Но всичко отгоре ми лагва. Отиди и там. О, гротив ми бот ще умре. Ако ги убием, нали осъзнаеш какво ще стане? Какво? Ще имаме медальони. Тихо, не дай ходи, така ни чуват. И без това е най-слабия митик. Тихо. Плана съм някъде е тука. Букто ми умре, значи точно над нас. Недялков, не дай ходи, чуват те. Мини и там. Аз те хора, как да мина тук да те попитам? Ако ще щупи и те, щупи ги ако искаш. Няма да се получи, по-скоро е добре да направим да се пазала. Аз тук съм добре. Ама така се виждаш като отворят вратата. Да, и се мене почнат да ме стрелят, ти ще ги убиеш. И как да ги убие като вратата се отваря на там, пич?
Така че по-добре мини на там, за да не те видят. Не, няма да мина там. Вратата идва към тебе и аз ето тук веднага Тихо, ще тихо, дойдеш, тихо. защото те могат да се Окей, дотичат към окей, окей. вратата и да таковат. Пичовете не знаят къде сме. Очевидно. Ако искаш ги кемпи на снайпер. Не знам какво ще направя с това скоп, но добре. По-скоро ще ги кем по смитите. Не, Не чувам. пичовете са буквално някъде тук. Да, знам. Минаха през шахтата. Защо го щупи, бе? Така. Тараняк. Чу го, Извинявай, аз искам да дойда при нас. чу го как зарежда. Сякаш не го. Извинявай, но аз искам да дойда при нас. Ако умреме, ти си виновен. Не без да имаме хубав лут. А поне като отворят да не видят мене, да видят тебе само. Чакай. Не, О, не те тук. пич, аз ги чувам буквално. Аз пък сякаш не ги. Не бе, ти си. Да, така ще ме виждат мене. И така те се затичат. Боинг и такова. Ама имаме проблем. Аре, бягай, няма ги. Ги с някакви. И такова на снайпера. Ей ги там. Аре да им влезем отзад. Един го видяха, не сме велона. Брат, не оцелих нито един шот. 50 лайт! Ох! Да, братле, добре. Единият е 50 лайт, единият е на малко. Добре, но ще е по-добре да дойдеш колко да седиш там. Бойник, Спук, ме спук, отиш спук, на спук. бой. Тихо. Единият е дет. Браво, довърши ме човека. Довърших ги двамата. Не си ги довърши ме два. Довърших ги! Дали? Има ти митик SMG-то и то на Монтенегро. Ела вземи, ако искаш SMG-то. Кой е на Монтегро? Взимам го. Кой е на Монтегро? Вече е този AR. Не знам. Добре. Със Снайпер. сигурно ще ни дадат бонус игра, защото аз имам две митик оръжия. Да, което е някак нечестно. Пич! Имам... Аз бих един, който беше на повече. То моите митик... Моите са слабите митик оръжия. Те не са ни... Защо не ги взе и двете? Ти знаеш, че дори аз едното не мога да го... Така де. Едното знаеш, че съм прекалено добър с него, за да не го взема. Не, това ли не го виждам, не те виждам да го използваш. По-добър съм от тебе с SMG-то. Ние го пуснаха, ние имаме едно, пуснаха, айде бързо. След 10 минути ще ни прекрати... Ей, там. Марк. Бият ли се? Къде ли най-тежкият бой, който си виждал някога? Брат, набих си full damage. Как да ти го кажа? Никой да. Тук може ли си снайпер, ако искаш? Не искам снайпери. Не искам снайпер. Да. Който ли си игра в момента да попитам? Нали уж си бил по-добър от мен с тези скопове? Ти го таковаш? Да. Единият е долу в бокса.
коронка, не знам. Билди. А не, брат, ще ти гледа. Едият го нокнах хедшот. Браво, газ. Кой нокна? Един по-добър. Той, който билдеше тук ли? Но за малко бях. Влизат и идват и. Набитим шестен. Браво, бе! Около той ще види помпата на лавиш. Взима я. Коронката е от тебе. Това ли бяха? Взели другите медальони? Да, взеди. Ама той имаше епик снайпер, искаш ли го? Не. Добре, защо не искаш снайпери? Не ми се играе в момента с снайпер. Добре. В момента имам по-хубави оръжия от снайпер. Два митка, един от които не можеш да ги използваш. Кой не мога да използвам? На той го убих с SMG-то. Добре, да. Пичове, тук има ли някой? Да видим. Не. Пича може дабл едит, пича може трипл едит. Пича е добър. Един от минус той снайпер. Кой снайпваш? Един от ног, един е голоснат. Нитко идва към мене. Ама ти там ли си биш, бе? Да, вече убих един. Май паднах от воденче. Така съм ги... Ами ми се интересно, поне го убих. Бич. Натам се рифнаха хората с медальоните. Единият... Но беше нещо... Горе до малко. Изява. Вършим 2 метра. Да знаеш. Кой е с мотора? Не съм виждал с мотор. Отвън за това? Моля? Пиче как? Не съм за това. Идвам тука. Резетвам. Просто това си кратна. Просто те сме долите, да знаеш. Добре. Хилват се. Какво? Стига, защо съм... Добре, трябва да ги кътвам са тия неща. Сам не им влизай. Усетих бокса ти, бягай. По-добре бягай. Недялков, по-добре бягай, не искам да умираш. Пак се направя. Пич, моля те, не дей дрова. Няма проблем. Това е малко добре. Брат, прелетях си. Моля! Запава. Пиче горе, тук. Няма да мога. Бягай само. Ако сме те направя! Да те питам отново, поне ти взе пребутал. Пиче ме уби стоягата. Това ще ти по-опитал с всяко едно нещо. Абе, аз дали не знаех, че е зад мен. Ти защо още си с... Там ли ще ме ребутваш? Не. Добре. Само ме питам Грифин, да. Добре. Пиче е добър. Да, виждам. Имаш медкит, използвай го. Май ти взехме едно и ребутал. Използвай Тук медкит. ребутал, което е проблемът. Отиди в бъша и там. Много тежко. Да, виждам. Има един бъш. Застани в някой бъш и го изкемпи с помпът. Ти си сам. И няма ребут ванове в зоната. Лошо. Виждам. Много тук ми даде метки. Хайде, мога да дай ми метки. Ти имаш медкит. Не се плака, не това все пак.
Аз вече съм на full heal и shield. Добре, има едно соло и едно блу. И ти си другото соло. Да, знам. Не иска да стане така. Застани в... Не го чупи цялото! Ти си. Недяков, трябваше да не го чупиш, издаде си локацията, пич. Ей, този ме уби Не мене. интересува. Да, знам. Това на мен е да малко ме убие. Този е добър. Влезе в буша, влезе в буша! Недяков, това е бил. Там няма никой. Те се бият взаимно, бе, брат. Давай, изкемпи. Те са в зона. Единия прави бейс. Скай бейс. Бере, пичете в угър. Отново. Пича е добър с снайперите. Аз какво съм от тебе? Просто слухайте, което е голям проблем. Къде, бе? О, майко мила. О, майко мила. Делков, аз трябва да спирам. Виктори, реална рамка. Аз трябва да спирам. Аз трябва да спирам. Моля, защо не? Имаме стопа игри. Ами ще направихме един Виктори. Какво да направя? Трябва да спирам. Добре, ара, чао. Качих. Вече съм платином 2. Аз съм Даймонд. Чао хора. До другия епизод.